Най-после. Заповядайте. Радвам се. Много се радвам. Аз за назначението. Разбира се, заповядайте. Той е изготвена и ви чака. Заповядайте, седнете. Едно коняче. Седнете. Благодаря. Но как така изготвено? Напълно изготвено. Дори с подписа на директор. Заповядайте. Да, но вие още не знаете моето желание. А, впрочем, ако имате предвид нещо по-интересно, аз... Да, нещо много интересно. А какво, ако смея да се питам? Назначаваме ви на вакантното място в Вълчи дол. Вълчи дол? Гледам БГ. Гледай и ти.